И при защитниците нищо кой знае колко изненадващо, тъй като бразилският централен бранител на ЦСКА 1948 Елитон Дос Сантос печели та седмичната ни класация с благодарение на своето попадение и като цяло на много стабилната си игра, добри числа в неговата графа. Тук въпросът ми е малко по-различен. Данчо, защо след като Елитон показа през миналия сезон колко опасен може да бъде при такива ситуации, така и от Левски не намериха начин да противодействат? До мен е много лесно да изпратиш някой, който да блокира Елитон. Всъщност е доста по-трудно. Ние го усетихме това в пълна сила миналата година като треньори на Локомотив София. Много мощен, много силен във въздуха Елитон и макар да няма никаква изненада в неговите действия, ясно е от първия до последния момент какво той ще направи след центрирането на топката, просто е почти невъзможно този човек да бъде спрян. Много силен на втори етаж, много мощен, с много ранен отскок, доста задържали тежната си фаза преди да играе с глава, което го прави труден за блокиране от противниковия футболист. Така че, повярваме, наистина, това няма да бъде първия, нито ще бъде и последния гол на Елитон в тази кампания с глава. Всички знаят какво прави, то много добре, но много трудно ще бъде спиран. И като цяло, освен на този гол, който виждаме вече и на нашите екрани, той бе достатъчно солиден и в защита с капитанската лента. Между другото, още по време на контролите той бе избран за капитан, така че очевидно през новия сезон още по-важна роля за Елитон в защитата на ЦСКА 1948 и като цяло в представянето на отбора. Продължаваме към второто ни място. Вячеслав Велев се намира на него. Човек, който също смени своята клубна принадлежност, така да се каже. И човек, който още в края на миналия сезон показа израстване в своето представяне. Сякаш първия кръг само затвърди това впечатление от Вячеслав Велев. Разбира се, Вячеслав Велев, поглеждайки цифрите зад неговото име, трябва да видим една такава, която бележи 4 единоборства. И това е най-доброто постижение на защитник в топ 5, което показва успеваемостта му в дуелите с противниковите футболисти. Поздравление за играта на това момче. Наистина беше доста стабилен в матча. 4 единоборства, едно въздушно взето такова, но като цяло наистина самото игрово поведение, липсата на грешки в неговите отигравания, мисля, че така дадоха спокойствие на него и на хората около него, така че никак не е случайна втората позиция в топ-5 на защитници. Християн Петров спринтираме буквално напред. В преданието на трета позиция с 2 единоборства, 2 въздушни. Другото е като нули, имам предвид като показатели брой на отиграванията, защото просто не му се налагаше. А съвсем нормално е, тъй като ЦСКА беше доминиращия тим в матча. Много по-малко работа имаше за защитата на ЦСКА в матча срещу Хебра, изключение на последните минути, където за мен отбора на Ана Любо Пенев наистина показа така доста очудваща смелост, за което само ги поздравявам, защото всички, когато си мислеха, че Хебър накрая ще играе, за да убие матча и да завърши 0 на 0, Хебър наистина погледна доста сериозно към вратата на Босато. Алан Диас на четвърта позиция, много сигурен матч, също и стабилен матч за централния защитник, един от тримата на Локомотив София, 2 единоборства взети, 1 въздушно и 2 пресечени центриране. Матей Шимич на последна позиция затваря топ 5 с 2 единоборства, 2 въздушни и 4 пресечени центриране, което е наистина страхотно постижение. Не знам дали хората си дават сметка, 4 пъти да вземеш въздушни двубой след центриране на противника, само ти, само един от централните защитници. А ако долу-горе на 50% е успеваемостта и на другите от защитния вал, представи си колко е трудно на противника да постигне нещо от подобни центриране. А Матей Шимич, може би по-непознато име за нашите зрители, на 27 години от Хърватия, те първа ще проследим и неговото развитие и това как ще се представя в следващите матчове. Беше доста изчерпателен за защитниците, така че продължаваме без да губим време още по-напред по терена, уважаеми зрители.